дошли в моят канал. Днес ще правим много красив новогодишен, силно опушен грим с предно и задно опушване. Ще работим с доста тъмни нюанси и ще направим доста опушена визия. Така че ако искате да разберете как може да постигнете този грим, продължете да гледате. Подготвила съм вече кожата си. Ако искате да видите подготовката на кожата преди грим, може да цъкнете видеото, ще ви оставя линк някъде тук отгоре. Стартирам този грим, като първо ще поставя ето този молив за очи на Maybelline. Той е тату лайнер и е в черния цвят. Този се води 900D Onyx. Ще го поставя в горната и долната водна линия. Стартирам първо с тази стъпка, защото сигурно може да видите на камерата. Моите очи страшно много сълзят и за мен е по-добре да поставя във водната линия като първа стъпка моливът. И също така, понеже аз като го поставям си повдигам по този начин с пръст калипача, а вече след като са поставени сенките не искам да ми се налага да правя това. И искам да дам време на очите, които ще се зачервят и ще се сълзят сега. Искам да им дам малко време, за да могат да се успокоят. Сега преминавам към лицето и ще използвам ето тази база на NYX Plump Pride Backup. Това е хидратираща гел база, изключително лекичка. Нанасяме с потъпващи движения. Когато изсъхне тази база, има лепкав ефект и гарантира много доброто захващане на грима ви върху нея и по-дългата издръжливост. Сега като следваща стъпка ще сложа и от ето този хайлайтер на Chanel. Това е течен хайлайтер, който е в бронзов нюанс и ще го сложа по цялото лице преди фондитена, защото фондитена, който ще използваме, е доста силно покритие и е с по-скоро матов завършек, аз съм със суха кожа и искам да дам малко блясък отдолу под кожата, за да може да не ме изсуши твърде много и да не е твърде плоско лицето след като поставя фондитена. Ще поставя хайлайтера с ето такава четка, която е Morphe E63 с потупващи движения по абсолютно цялото лице. Този хайлайтер стои изключително красиво под фондитен, не изглежда твърде бляскаво, напротив изглежда все едно блестите отвътре. Сега преминавам към фондитена и ще използвам ето този фондитен на Dior. Това е Dior Forever в матовата версия и е в цвят 1N. Ще го нанеса с ето такава четка от BK Beauty, която е в номер 101. Този фондитен е доста силно покривен и има сатиниран до матиран завършек. Изглежда чудесно на снимки, супер е издръжлив. Точно поради тази причина го избрах, защото за новогодишен грим със сигурност ще ни трябва нещо, което да издържа доста дълго време. Така че този фондитен ви гарантира абсолютно да не мръдне цялата вечер. Този фондитен е подходящ за много типове кожа, дори хора с суха кожа, ако подготвят добре кожата си преди да го поставят, могат да го носят без никакъв проблем. Сега преминавам към коректора и ще използвам отново продукт на Dior. Ще използвам ето този коректор, който е един от моите фаворити. Това е невероятен хидратиращ коректор. Той се води Dior Forever Skin Corrector. Ще използвам номер 1N да коригирам и да озаря ще използвам 0N. Той ще смеся двата цвята. Този коректор има много хубава гъста консистенция, супер е хидратиращ, покриване, просто силно ви го препоръчвам. Поставям от по-тъмния цвят ето тук в началото на окото и в края. Ще прелея продукта с четка на BK Beauty и NG Hot and Flashy в номер A506. Защо позиционирам тук тъмния цвят? Защото искам да прикрия всъщност сините участъци, които имам под очите, а този нюанс има леко прасковен нюанс и ще ми помогне да ги прикрия. Преливам с потъпващи движения само под очите. И сега ще използвам по-светлия цвят и ще озря лицето, като ще поставя тук в началото на очите съвсем малко и в центъра на лицето, т.е. на челото, на носа, над горната устна и на брадичката, с идеята да просветля тази зона. Отново преливам с абсолютно същата четка. Сега преминавам към кремообразен бронзант и ще използвам ето този бронзант на NARS, който е в цвят Laguna 01. Ще го взема с ето тази четка на Morphe Ariel в номер A24. Ще си взема от продукта и
на палитричката ми ще изтупам част от него, за да не е твърде наситено. И така ще започна да нанасям по периферията на лицето. Идеята на бронзанта е не да създавам сянка, ами да затопля лицето. И е много важно, когато поставяме бронзант, хубаво да го втриваме към корените ни, защото иначе остават понякога бели линии и много си личи къде започва гримът ви. Поставих пудра по цялото лице и използвах ето тази пудра на Laura Mercier. Това не е стандартната пудра на Laura Mercier, която беше много вайрал от години. Това е, мисля, че тази година пуснаха тази версия. Това е Ultra Blur версията, т.е. много изглажда кожата и кожата изглежда филтрирана. Поставих я на цялото лице, абсолютно под очите, абсолютно навсякъде, за да може да фиксирам грима, понеже все пак правим новогодишен грим и със сигурност, независимо че аз съм със суха кожа, ми трябва да фиксирам цялото лице, да гарантирам, че ще издържи през цялата вечер, като винаги накрая мога просто да сложам доста бляскав и хидратиращ фиксиращ спрей, за да мога да върна блясъка на кожата. Сега преминавам към контур и ще използвам да контурирам лицето този мини хула бронзър. Това е в стандартния цвят хула. Това за мен е една идея твърде студено за бронзант. Не знам дали виждате, ако фокусира камерата ще бъде чудесно. Защото самият цвят на този бронзър е доста студен като нюанс. И поради тази причина, ако имате светла като мен кожа, според мен стои чудесно като контур. Една идея студена за бронзант. Ще го нанеса с ето такава четка на Morphe в номер M510. Нанасям го под скулата, като ще го държа изключително стеснен. Няма нито много нагоре да го качвам, нито много надолу, нито да слизам много към устата. Общо взето го държа в ето тази зона на лицето и с кръгови движения и не много натиск го нанасям, за да мога да направя да има лека сянка. Ще го нанеса и тук под челюстта. Ще премина и по периферията на челото. И също така леко ще мина и по носа, като няма точно да го контурирам, просто съвсем леко ще му придам цвят, за да не стои така безжизнен и плосък върху лицето. Преминавам към прахообразния бронзант и ще използвам ето този бронзант на NARS, който е в цвят лагуна. Изглежда по този начин, като цяло много приятен цвят за бронзиране. Ще го нанеса с ето такава голяма покалчетка. Отново на BK Beauty Nickel Rose в номер N15. Ще си го взема на четката и ще го нанеса над контура, който поставихме с потупващи движения и няма да натискам изключително много. Лека ръка, съвсем леко потупвам. Ще премина по абсолютно всички места, на които нанесох и контура. По този начин ще затопля периферията на лицето. Сега за руш ще използвам ето този руш на Dior, който е Dior Rosy Glow в цвят пинк. Този цвят изглежда страшен в опаковката, супер студено, розово, много светъл нюанс. Но когато се нанесе върху лицето, изобщо не изглежда така, напротив изглежда супер красиво. Този продукт е вайрал с причина, наистина е много красив, освен че и цветът е красив и формулата му е чудесна. Ще го нанеса с ето тази четка на Morphe Ariel в номер A22. Нанасям го в горната част на бузите, като го слагам буквално почти под очите. Направих веждите си извън кадър. Ако искате да разберете какви продукти съм използвала, абсолютно всички продукти, които използвам в това видео, ще бъдат линкнати в описанието. Започвам с очите и първо ще си сложа основа за сенки. Ще използвам ето тази основа на Urban Decay. Това е Eyeshadow Potion Primer. Ще си го нанеса директно с апликатора върху клепачите. Ще си го прелея с пръст. Ще премина с малко пудра отгоре, съвсем леко да фиксирам, за да не е свръх лепкаво и да може сенките да се преливат много добре. За сенките ще използвам ето тази палитра на Makeup by Mario. Това е новата му лимитирана палитра Ethereal Eyes Moonlight. Тя е с такива по-студени тонове сенки и има изключително красиви бляскави нюанси, които са като топери върху лицето. Просто качеството на тази палитра е наистина невероятно. Ако все още е налична и имате възможност да си я купите, ви препоръчвам горещо да си я вземете. Ако сте фенове на бляскави сенки и на сенки с по-студен подтон, тази палитра ще ви е фаворит. Със сигурност гарантирам го.
Ще стартирам с една ето такава малка пухкава четка. Това е на Morphe Jaclyn Hill в номер JH40 и ще си взема от ето този невероятен син цвят в палитрата. Стартирам с най-тъмният цвят, който ще използваме, защото ще правим грим с предно и задно опушване. И когато правя грим с предно и задно опушване, винаги стартирам с по-тъмния цвят и така правя градация. Ще поставя този цвят с потупващи движения тук в краят на окото и в началото, като ще оставя центъра празен. Понеже има съвсем леко падък от сенките под очите, ще поставя от пудрата, с която фиксирах грима си под очите, доста голямо количество, което после ще мога да премахна след като са готови сенките и така няма да ми се развали грима отдолу. Сега с една по-голяма пухкава четка ще си взема от ето този тъмно кафяв цвят. И ще започна съвсем леко с потупващи движения и много лек натиск да приливам синия цвят. И сега ще си взема ето тази четка на BK Beauty и Niki La Rose в номер N13 и ще си взема от ето този отново кафеникав нюанс, който е по-светъл от този, който поставихме. И с този цвят ще прелея тъмно кафявото, което поставих с деликатни движения напред и назад. Много ще се върна да подсиля кафевия нюанс и също така ще се върна и ще подсиля и синия цвят. Сега с една супер малка четка ще си взема от ето този доста светъл телесен цвят и ще го поставя под веждата. Той има съвсем лек сатиниран завършек, има леко блясък в него, не е напълно матов. И сега с една плоска четка ще си взема от ето този невероятно красив брокатен нюанс и ще го нанеса тук в центъра, където оставихме празно място. Сега отново с малката четка и светлия цвят, който поставихме под веждата, ще поставя от него и в началото на окото. Сега ще изтупам пудрата, която сложих под очите. С една такава плоска четка ще взема от синия цвят и ще го поставя по цялата дължина на долните мигли. Сега с четка тип молив ще си взема от тъмно кафевия цвят и отново ще премина по цялата дължина на долните мигли. И с същата четка ще взема и от по-светлия кафеникав нюанс и отново ще премина по цялата дължина. С тази малка четка ще взема от броката, който поставих върху клепача и ще го поставя в центъра на долните мигли. Очите са готови. Сега ще използвам ето този фиксиращ спрей на Charlotte Tilbury, който е с бляскав завършек, за да мога да върна малко хидратацията в кожата, че е доста напудрена в момента. Поставих извън кадър спирала на горните и долни мигли. Сега ще сложа хайлайтер и ще използвам ето тази палитра на Dior. Това е Dior Backstage и е в цвят 001 Universal. С четката, с която си сложих руж, ще си взема от горните два цвята и ще нанеса ето тук на високите части на лицето. За устните ще стартирам с ето този молив на Chanel, който е в цвят 162 Nude Brun. Както виждате, този молив е супер неутрален нюд цвят. Една идея по-тъмен е, супер е издръжлив. Тези моливи имат невероятна формула. Да, по-скъпички са, но пък според мен много си заслужават. Освен че цветът е уникален, супер много време издържа, много лесно се нанася. Препоръчвам ви горещо, ако имате възможност да ги пробвате. Сега за червил ще сложа ето това червил на Guerlain, което е в цвят Petal Blush. Това е Kiss Kiss Shine and Bloom серията. Това са бляскави червила. Ето как изглежда цвета. От този цвят съвсем леко ще потупам просто по този начин в центъра на устните. Тази комбинация според мен изглежда много красиво, стои много добре. Една идея по-добре от изцяло нюд червило според мен. Дава някакъв цвят, има някакво настроение и устните изглеждат много сочни и плътни. Ето я и завършената ми визия. Какво мислите? Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било интересно. Пишете ми в коментарите дали искате да виждате повече такъв тип видеа или пък някои конкретни грим визии, които ви интересуват и можем да направим. Ще се радвам да се абонирате за канала, да харесате това видео и не забравяйте да цъкнете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео.